Скарата пуши, скарата. Пуши скарата. Да, скари. Сними малшун. Туфтата ки Аре бакчета. бакырли, туке кера скара. Кефтета кебапчета, бакыр, абумин. Сними манги, ой, сними. Ето прави, скарата пуши. Скара, хабо. Бягайте, не дай пречите да. Ой, ма газека пхаро. Вътре има газ. Скарата пуши. Ексо на хано янко. Абе, ди шоу да направим, бе, чичка. Оле, як да пей, кат харас остаде. Кат харас остаде, майко. Нашим дай жангарен там. Кер клипо туко. Ой, правите клип. Скарата пуши. Тамам. Да, тя изгоря, майче, бе. Браво, бе! Дуй, скаре пецуна. Але сними. Сними само, О, бяга от моята скара. Жадуро. От моята скара, вънка. От моята скара, не. Ой, дем. Скарата тука пуши. Чакай! Душманлък. Душманлъцката гробница. Сними мора, ой, Илю. Скарата пуши. Скара забата кърли пуши. Ето, че Кристиано Роналдо. Ето, че скарата пуши. Ой, ме после жеме. И на зебрата е пуши. Прави скарата зебра. После жеме, геда на мен тацере скара. Вало, керелио клипо. Скарата пуши. Ходи кхау. Сочва чолна къна. Оскарит хабона. Капекеме грастано мас. Мутер направо гаси за много. Аз ще бе мутрал. Мутер, Вало. Манаско. Манаско, мутер.